Включвам се в това видео, защото напоследък много от вас ме питат едно и също. Продавате ли Атлас Тера Амино в разфасовки от по 1 литър? Веднага ви отговарям, не. Продават се само професионални туби от по 5 и 20 литра. Напълно ви разбирам, ако отглеждате една малка градина или пък просто няколко лехи от дома, тези големи количества не са ви нужни. Точно за това алтернативата за вас е Амалгерол. Тук обаче ви предупреждавам приятелски, миналата година амалгеролът свърши буквално за седмица в цялата страна и нямаше как да се зареди до краят на сезона, така че тази година, ако искате да се здобиете с него, трябва да побързате. Сега нека бъдем честни за разликите. С амалгерола няма да видите онзи светкавичен, бърз, ударен 24 до 48 часа ефект, който ще видите с Атлас Тера Амино заради своята ударна доза от почти 47% аминокиселини. Но амалгеролът също работи стратегически и помага дълготрайно. Това, което много малко хора знаят, е, че той също лекува почвата. Етеричните масла в него и екстракти от водорасли също действат като магнит за полезните микроорганизми. Ако го използвате дълго време, той разрохва горния слой на почвата и стимулира микоризата. Тези полезни гъби, които увеличават корена десетки пъти и му помагат да смуче вода от по-дълбоките слоеве, особено при жеги. Дори при лисно пръскане етеричните масла създават тънък филм, което по естествен начин объркват някои неприятели. Но ако сте голям производител, който гони високи добиви на десетки, дори стотици декари, Атлас Тера Амино е вашият инструмент. Този инструмент е създаден за професионалисти, които не просто турят, а управляват физиологията на растенията. Големите производители го използват за 3 основни неща, което им променя резултатите драстично в края на сезона. Първо, за спасяване на култури. Когато влезете с тежък хербицид и растенията ви пожълтеят и спрат да растат, Атлас Тера Амино ги рестартира буквално за 2 дни. Второ, в критичните фази пръскат винаги преди цъфтеж, за да може прашеца да стане по-жизнен и да няма окапване на завръз. И трето, за качеството. Високото му съдържание на органичен азот и сяра вдигат протеина при пшеницата и маслеността при слънчогледа по начин, по който обикновените торове не могат да направят. Много хора го използват и за един скрит трик, който малцина споделят. Третиране на семената. Само 50 мл за 100 кг семена дават такъв старт на семената, че културата ви изпреварва всички останали на полето още от самото начало. Така че ако имате малко дворче, вземете си амалгерол и инвестирате в здравето на почвата си. Но ако сте професионалист и искате високи добиви, Атлас Тера Амино в големите шарени туби е нещото, което ще изведе реколтата ви с една крачка напред.